конференцията са взели участие 120 ученици от цялата страна. Те са представили пред компетентно жури под председателството на изтъкнатия наш историк професор Пламен Митев 26 филма и 36 мултимедийни проекта. Учениците от клуб Млади възрожденци към профилираната природо-математическа гимназия Екзарх Антим I във Видин са завоювали престижното второ място. Когато говорим или пишем за Левски, ние винаги ще се чувстваме малки и смирени пред гордото величие на апостола на българската свобода. Величие, което не е важно паметниците и пантеоните. Истинското величие за апостола е народната памет. Ето защо ние всички се обединихме около идеята, че в нашият филм, нашият проект, ще покажем личните качества на Васил Левски, неговите морални ценности, Левски като пример, този огромен вулкан от човечност. Левски и неговото разбиране за свобода и справедливост, неговото разбиране всички народи да живеят свободно, независимо от своя етнос, в свободната българска държава. Левски е пример за всички нас. Той стана пример и за бъдещите революционери, и за бъдещите политици. Учениците, изпълнители на главните роли и създатели на филма, застанаха пред камерата, за да разкажат за творческия си път. Ние сме възпитаници на профилирана природо-математическа гимназия и сме от 11-ти клас. Тук сме, за да споделим нашата повод за гордост в Националната ученическа конференция в град Котел. И сега накратко ще ви разкажем за нашия филм. Ние учениците от профил История събрахме нашите идеи и като цяло да направиш филм за Левски е една доста голяма отговорност. 8 минути са и много и малко, но събрахме идеите и взехме материали от регионална библиотека Видин, Държавния архив, Кръстатата казарма и кадри от крепостта Баба Вида. Също така искаме да изкажем благодарности към детска градина Детелина, които предоставиха своя реквизит за нашия филм. И със събраните материали ние опознахме човекът Левски. Нашия филм съдържа кратка сцена за човекът Левски. Имаме и запис с дрон и чрез помощта на възпитаници от гимназията ние изписахме 150 години вулкан от човечност и искаме да отправим своите благодарности към господин Евтим Стефанов, който ни предостави своя дрон. Както филмът ни съдържа и стихотворение и песен за човека с най-чистата душа и апостола на главния апостол на цяла България. Когато нашия клуб Млади възрожденци избираха кой да изиграе ролята на Левски, единодушно избраха мен, което беше много голяма чест. Да влезеш в обувките на Левски не е лесна задача. И много се постарах и благодаря за възможността, която получих. Левски наистина е човек, който е необикновен по своята същност и характер. Според регламента на конкурса, продължителността на ученическия документален филм е трябвало да бъде до 8 минути. Ето и кратък фрагмент от него. Гледаш ме право в очите. Безстрашен, честен, уверен в себе си. Човек, необикновен по своята същност и характер. Буден и непримирим дух. Боец и радетел за свобода и равност. И тръгващи, апостоле, до изстрадалата българска земя, за да разбуждаш човешкото достоинство на своите сънародници. Сините ти очи, дяконе, пораждат доверие в сърцата на хората, а твоят ангелски глас рисува картината на свободна България. Премиерната прожекция на документалния филм за апостол на свободата Васил Левски ще бъде на 15 февруари от 18 часа в залата на Драматичния театър Владимир Трандафилов във Видин.